утро на всички. За изминалото денонощие са регистрирани 17 души с положителни на COVID. От тях са настанени в болница 7. Изследвани са общо 1273 човека. Областите, които са засегнати, са 6. Общият брой на регистрираните лица до сега е 2477. Увеличението е с 0,7% в сравнение с вчерашния ден. Активните случаи са 1378. 6 са в София, 1 в Пирогов и амбулаторните са 5. Пазарджик 4, Видин 2, Шумен 2, Сливен 1, Хасково 1, Ямбол 1. Няма регистрирани деца за денонощието. Медицински персонал, един нов случай на медицинска сестра от Ямбол. Това е втората медицинска сестра за два поредни дни. 255 са случаите на медицински лица. 10,3% съставляват от общия брой на регистрираните лица. Излекуваните са нови 53 случая. 965 стават до сега, 39%. Обявени са от Пирогов 4, ВМА 2, Резия и София 15, Видин 12, Сливен 5, Ямбол 5, Пловдив 4, Габрово 2, Кюстендил 2, Плевен 2. Средната възраст на излекуваните лица е 46,7 години. Излекуваните деца са 10 до сега. Починали един нов случай на мъж на 75 години в Пловдив, който всъщност е, знаете, че няколко болни бяха преведени от Пазарджик в Пловдив и това е един от случаите. Общо средната възраст на починалите е 65,6. Има една много добра тенденция, че под 200 са вече хоспитализираните пациенти, 198 случая, 20 са в интензивни отделения. От обстановката, която е около нас и в света, Бразилия дава най-голям приръст. На първо място за изминалото денонощие с 22 301 случая. Иначе общо са 414 661. САЩ иначе на първо място по брой на заразени случаи 1 745 000. 20 500 са за денонощието. Испания трайно под 1510 са новите случаи, 283 000. Русия 8338. Задържа добрата тенденция, 370 680 са общо случаите. Великобритания е на четвърто място, 267 240 случая, 2013 за последното денонощие. От балканските държави Турция е с 1035 нови случая. До предишните дни бяха под 1000, сега са малко над 1000. Иначе общия брой на заразените е 159,797 случая. Румъния с 165 новите случаи, 18594. Сърбия 48 случая. Там се наблюдава положителна тенденция. Спомняте си, че в последните 10 дни вървяха около 100 случаите. Гърция са 11 случая, има 2903. Босна и Херцеговина 19, Хърватия няма отчетени нови случаи. Република Северна Македония 25 нови случая, Албания 21. За броя на сборно общо за изследваните лица, понеже това е един традиционен въпрос, 10987 са на 1 милион население. Към този момент, като
Тук не са включени тестовете, които са извършени като бързи тестове в последните 10 дена и проучването, което е в Пловдив. На 26-ти, преди 2 дена, българска делегация от Военно-медицинска академия отиде за еднодневно посещение, много сбита и обаче ползотворна програма, в университетската болница Сан Матео, Италия, в Павия, на 20 км от Милано. Това е един от най-старите университети в Европа. Изключително авторитетен, с 4 Нобелови лауреата, включително и преподавател е бил самия Голджи, които са запознати с биологията, апарата на Голджи. Това е един от най-важните открития в метаболизма на клетката. А самия булевард, дори който се намира университета, се казва Голджи. Съставът на делегацията беше конструиран по препоръка на италианска страна. Двама инфекционисти, двама хемотрансфузиолози и един вирусолог. Всичките са от Военно-медицинска академия. Посрещнати са от целия борд на директорите, плюс шефовете на департаментите, които са се занимавали пряко с COVID-инфекции. Представени са презентации и след това доуточняващи визити в самите департаменти за споделяне на опит. Първия, който е презентирал своята опит в COVID, това е шефа на спешното звено, професор Стефано Берлини. Като първия пациент, постъпил в Сан Матео, е на 21 февруари в 20 часа. Конструкцията на организацията на отделението е подобно както във Военно-медицинска академия с така наречения двоен триаж. Има някои разлики, които според нас са полезни за въвеждане в България въобще в триажирането на тези болни, а именно освен меренето на температура, след това ехографско изследване на белия дроб, което не е особено разпространена практика в България, след което вече при заподозиране на COVID болен се прави рентгенография, накрая скенер, заедно с хематологични изследвания, биохимични изследвания, насочващи към самото заболяване. Създадена е перфектна организация по отношение на диагностицирането. За около час и половина излиза резултата на PCR. Вирусологичната лаборатория е огромна, с огромен потенциал, трета степен на защита, включително с начин за изолиране на вируса и с собствена технология за произвеждане на тестове. Тестове антитела, които това е патентована методика за диагностициране. Там са обменени идеи, включително и Военно-медицинска академия в скоро бъдеще ще подпише договор с Сан Матео за взаимни обмен и обмяна на технологии и на идеи. Следващия, който е представил, това е шефа на инфекциозния департамент. Изключително известен в научните среди, професор Рафаеле Бруно, с множество публикации в най-топ списанията, включително и в пандемията, където той е споделил изключително интересни неща. Негови са част от статиите, които визират едни от най-тежките поражения на COVID-19, а именно в ендотела, т.е. обвивката, най-вътрешната обвивка на микросъдовете. С тромбозата по тези съдове и оттам увредата не само на белия дроб, но и на сърдечния мускул и останалите органи. Включително те описват едно нещо, което не сме го наблюдавали при наши болни, за кожни промени,
След преболедуване, още след, около месец след прекарване на инфекцията, което е също в резултат на засягането на малките кръвоносни съдове. Изключително задълбочени изследвания са провели за естеството на заболяването и на патогенезата на заболяването. Включително са правили биопсии на сърца, което поне ако паметта ми не ме лъже, в България не съм чул да се прави. Именно по този начин е доказано и засягането на миокарда. Тоест, много пъти беше задаван въпроса дали един болен, който е с COVID и е получен инфаркта, умрял от инфаркта или от COVID. Оказва се, че засягането на кръвоносните съдове от COVID е такова, че може да предизвика всяко едно от тези заболявания. Това е в унисон и на изследването на Glasgow University, което доказа, че COVID-19 е отнело средно 13 години живот при мъжете починали от COVID и 11 години средно при жените. Смятат също така италианските колеги, че аносмията е един много често срещан симптом, дори без проявата на другите симптоми. По отношение на лечението, те в последно време не използват хидроксихлоркин, но използват антибиотици в същите комбинации, в каквито ние ги използваме. Антикоагуланти, не използват нестероидни противовъзпалителни средства. Включени са в големите европейски и световни проучвания за ремдесивир. Не споделят някакъв уау ефект, но все пак продължават да работят в тази насока и да не е завършило още проучването. Следващия департамент, който е бил интерес за нашата група, това е департамента по анестезиология и реанимация, ръководен от професор Джорджио Йоти, също много известна фигура в медицинския свят. Той отчита, че има над 42% смъртност в вече интензивните. Това са много тежките случаи на COVID. Като споделя честото осложнение от пневмоторакси и були, които се получават при такива интубирани пациенти, ние всъщност имаме един такъв случай във Военно-медицинска академия. Това беше единствения починал с плазмопреливане. И един от най-интересните неща, които са се развили, това е в департамента по имунохематология, ръководен от професор Чезаре Пероти, където е изяснена цялата им концепция с лечение с плазма и антитела. Това, което е особено различно, е, че първо те използват замръзена плазма, прясно замръзена плазма, а не прясна плазма, както нас. И правят количествен анализ на нивото на антителата. Това, което ние в момента разработваме тази методика да я правим във Военно-медицинска академия. Те са отчели, че при преболедували от COVID най-добър наситеност, титър на антитела има в първия един месец след заболяването. Разбира се, краткото време от 21 февруари до сега е им е дало възможност да установят, че до третия месец има рязък спад на антителата. Тоест, на третия месец вече тази плазма не може да се води хиперимунна и е с титър по-малко от 1 към 160. И те не я използват от 3-месечни болни. Това е и в унисон с повечето твърдения на сериозни учени, че има спад на антителата и е възможно
много краткотраен да бъде имунитета след преболедуване от COVID. Така. В общи линии това е за посещението. Вече започваме да работим по някои от техните протоколи. Всичките протоколи, които са използвани в Италия, са ни дадени, преведени на английски и са, мисля, че е безценно и нашите така специалисти ще споделят своя опит с цялата научна общност в България. Заповядайте за въпроси. Добро утро. Бихте ли казали това посещение установило ли е и разговаряли ли са за разработване на лечение, вече лекарство и на ваксина в тази клиника, тъй като Италия беше най-потърпевша и най-тежки случаи? В клиниката залагат на това, което според тях има ефект, а т.е. хиперимунната плазма, с която работят. В момента те трупат запаси, имат над 5000 дози с такава хиперимунна замръзена плазма за посрещане на евентуална втора вълна. По отношение за разработване на лекарство не се занимава този университет и за ваксини също. Въпреки, че те имат пълни възможности за изолиране на вируса, т.е. ниво на защита на лабораторията 3. Добро утро, Владимир Христовски, ПГНС. Няколко бързи въпроса имам. Единият въпрос е, ще разпоредите ли проверка на кланиците, тъй като в чужбина беше изолиран такъв вирус? Втори ми въпрос е, кога обмисляте тоталното отпадане на носенето на маски? И трети и последен въпрос е, кога ще дадете препоръка за отваряне на учебните центрове, частните учебни центрове и детските площадки да станат достъпни за игра от деца? Всичките въпроси са приоритет на Министерство на здравеопазването и доцент Кунчев мисля, че ще вземе отношение. Съвсем накратко, по отношение на кланиците, ние следим много внимателно съществуващи съобщения. Ако си спомнете, преди около месец дойде едно много обезпокояващо за това, че хора са предали заболяването на норки, отглеждани в Холандия, в ферма специална. Съвсем скоро миналата седмица излезе обратното съобщение, че норките са предали вируса на гледачи, което е обезпокоително. И ако наистина се затвърди механизма на лесно преминаване на вируса между хора и животни, това крие допълнителни рискове. Но за сега това са самостоятелни единични съобщения. Нямаме никакви притеснения. Първо, контрола върху кланиците, който е в ръцете на Агенция по безопасност на храните, той никога не е спирал. А и начинът на предаване, все пак няма как храната да е някакъв съществен фактор за предаване на заразата в случая. Това няма как да стане, особено при термична обработка и при спазване на всички изисквания. По отношение на учебните занятия, много сериозно обсъждаме. Вие знаете, че не е вече дълъг списъка на забранените дейности. Все още тази е една от тях. Много е вероятно с началото на юни да има такива промени, тъй като ние обсъждаме и по-сериозна реорганизация, включително на работата на щаба, включително на начина на представяне на информацията, тъй като е очевидно, че тенденцията е наистина вече стабилна към намаляване. Телеграф Медиа, аз имам два въпроса. Ама ако може да отговори на последния за маските. Кога маските ще отпаднат напълно? Няма да е скоро. Това е, благодаря за въпроса, искам дебело да подчертая. Ние може да освободим и всички мерки в рамките на кратък период от време, да кажем до началото на юни или най-много до средата на юни. Но основните мерки, които касаят дейността на всеки един човек, особено в закрити помещения, което значи носене на маски, по-честа дезинфекция и лична хигиена, ще останат за много дълъг период от време. Моя въпрос на Телеграф Медиа. Единият въпрос е хидроксихлорихина. Ето вече Франция го от вчера не го практикува. Казахте за Италия също така. СЗО от Solidarity програмата си я спря. За България остава ли той в медицинския протокол за лечение? Това е единият ми въпрос. После другия. Конкретно в този университет е спрян приема на
ползването на хидроксихлорокин. За Франция това ме изненада, нали, този, това, което казвате. Може би е така. Да, може би е така. Защото съобщението на Световната здравна организация беше, че временно спират проучванията. Да. Клиничните проучвания с хидроксихлорокин, а не прилагането на хидроксихлорокин. Има разлика. И мисля, че гледах съвсем скоро, преди два дни, професор Момеков, който е председател на Дружеството на фармацевтите и един безспорен капацитет в тази област. Той много подробно го обясни това нещо. Хидроксихлорокина има наистина множество странични ефекти. Точно поради тази причина, винаги, когато ние задавам въпрос, сме казали, че това не може да се използва в домашни условия, защото и за профилактика също на заболяването, а в клинична обстановка се прилага при строго индикирани болни, които нямат противопоказания. Това е. Остава в протокола при нас. Да. От Франция съобщението с нощи дойде късно. Другия въпрос на Телеграф Медиа е, имаше идея и трябваше вече Националния кръвен център да започне да набира донори за кръвна плазма от хора с достатъчно количество създадени антитела. Има ли вече доброволци, има ли някакви количества събрани, започна ли тази работа? Не е стартирала тази дейност. Да, доброволци има, хора, от които могат да бъде взета плазма. Това, което поиска Националният център по трансфузионна хематология от Министерството, беше определени инвестиции, включително помещение, оборудване. В момента тече този процес на оборудването на тази лаборатория. Така или иначе тя ще влезе в действие, защото плазмаферезата и използването на хиперимунна плазма не касае само единствено COVID-а и много други инфекциозни заболявания, така че тя в никакъв случай няма да е излишна и ще влезе в действие. Добро утро, въпрос от вестник Марица. Само един въпрос. Споменахте Пазарджишката болница. Кога очаквате възстановяване на дейността на реанимацията там? Оправят ли се вашите колеги, 14 души, ако не се лъжа, заразен медицински персонал? И съответно, до кога ще продължи карането на спешните случаи в пловдивски болници? Благодаря ви. Това зависи от точната дата на изтичане на наблюдението на хората, които са дали положителна проба, и тъй като там случаите са съсредоточени наистина в реанимационното отделение, там е и слабото място, там е тясното място. Затова взехме това решение за пребазиране на болните в Пловдив, но предполагам, че в рамките на седмица до 10 дни те ще успеят да се реорганизират и да започне работа отделението и да обслужва цялата област, естествено не само за COVID, всъщност по-скоро вече за многото други случаи. Два въпроса имам към щаба. Добро утро. Първият е свързан с по-тежките случаи. Разполага ли щаба с статистика колко са екстубираните пациенти към днешна дата? И вторият въпрос е допълнение към хидрохлорохина. Правени ли са проучвания преди да започне производството на това лекарство и какво смята да предприеме щаба от тук нататък? Дали ще наблюдава пациентите, дали ще има проучвания? Благодаря. Така. Проучвания за хидроксихлорокина не са правени в България. Това изисква огромен брой пациенти и контролни групи. Такива проучвания се правят от Световната здравна организация, които, както ви е известно, временно са прекратени. За наблюдението на болните това не е в приоритетите на щаба и не е негово задължение. Всяка болница, която е лекувала пациенти, тя извършва наблюдението на своите болни, както това нещо го прави Военно-медицинска академия. За нея мога да отговоря. Ние имаме съвсем конкретни проучвания за нашите болни, как се развива болестта им след изписването и оздравителния период. Да, въпрос тези, които са лекувани с този препарат. Да, включително и с тях. А иначе за обобщените данни, за колко са екстубирани
как са оздравели. Те са наистина не са много голям брой пациенти. За Военно-медицинска академия само един, който е екстубирано оздравял. Ще бъдат предадени накрая вече, след като се приключи цялата история. В тази връзка само едно съобщение искам да направя, че информационната система вече дава сигурни признаци, че може да се разчита на това, което подава като информация. Обучени са всички центрове, които трябва да зареждат информацията. Това са болниците, това са лабораториите, това са резиитата. Така че в събота и неделя ще се направи тестване от нас, дали съвпада напълно информацията, събирана по ръчен начин и от информационната система, и от понеделник, вероятно, ще може съвсем сами да сваляте тази информация, която се изнася сутрин на брифинга. Лина Малаш, добре, на телевизия, как се проследяват пациентите след изписването им от болница и дали се установяват някакви осложнения и увреждания на органите? Благодаря. Има редица данни, че болните прекарали тежки, средно тежки форми, имат някои проблеми след това, особено с белите си дробове, с тенденции към фиброзиране на участъци, но още е много рано да се дават окончателни заключения. Какви са последиците? Трайните и далечните последици. Даяна Георгиева, България ОНР, добро утро. Да попитам относно хидроксихлорохинът. Има ли вече някакви проучвания, изследвания? Има ли някаква алтернатива? Някакъв друг медикамент, който да дава добри резултати при лечението на COVID-19? И другия ми въпрос е относно кръвната плазма. До сега лекувани ли са? Мисля, че двама или трима бяха лекувани с кръвна плазма. Има ли някакви нови случаи? Лекуваните са 7 и те се обявяват непрекъснато. 7 са лекувани във Военно-медицинска академия. И това е един малък брой, от който ние не можем да правим значителни изводи. Нашите наблюдения са, че се повлияват добре от кръвната плазма. Такива са и впечатленията в световен мащаб. Не случайно, както ви съобщих току-що, такива именити университети правят подготовката си за следваща вълна именно с кръвна плазма. Това е свързано с отговори на първия ви въпрос. Дали има медикаменти? Не, няма такива медикаменти и продължава да няма такива медикаменти. И за това се залага на това, което е показало някакъв резултат, а именно хиперимунната плазма. Добро утро, въпрос от 24 часа. На фона на добрите цифри, които съобщавате последните 2 седмици, можете ли да очертаете картината в оформилите се като огнища в страната? Каква е към момента? И втори въпрос, тъй като се връщат много, възстановяват дейност много от фирмите, връщат съответно и голяма част от работниците си, ще имате ли възможност да продължите да реагирате на клъстери или ще трябва да промените стратегията си за ограничаване на заразата? Благодаря. Много хубав въпрос, благодаря, защото той касае основата на нещата. Най-вероятно ние и в момента обсъждаме с правителството и с премиера вече преминаването на малко под друг тип стратегия, а по-точно не толкова фокусиране на мерките за някакъв граничен контрол, защото той до голяма степен се обезсмисля. Дори най-вероятно ние ще предложим премахване на 14-дневната карантина за влизащите в страната и български и чужди граждани и съсредоточаване върху възможностите за ранно откриване, всъщност надзора да работи ефективно и добре. Там, където има съмнения, там, където има случай, който наподобява, където има контактни, да бъде навреме реагирано, открити, изследвани контактните и ограничено огнището. Това, което и до момента показва своята ефективност. Така че от тук нататък, всъщност, рейзи няма чак толкова да бъдат по границите, а ще бъдат там, където има мястото, на своите територии, реагирайки на всеки един случай за възникване на огнище малко или голямо. Българско национално радио, два въпроса на слушатели. Първия е, все още ли в Арена Армеец стоят болничните легла?
А вторият е, когато отидем на море, ясно е, че се взимат мерки за стоенето ни на плажа, да има разстояние. А когато влезем във водата, ще трябва ли да се спазват такива отстояния между хората и кой ще следи? И ако може да допълним въпроса, на който не отговорихте, за състоянието в момента в оформилите се като огнища в страната. Тенденцията каква е? В момента няма някакви особено активни огнища. След ситуацията в Видин, в Ямбол, частично в Сливен и в Пазарджик, които са до голяма степен овладяни, нямаме някакво много активно огнище. Може би имате предвид последните няколко случая от Шумен, но там е по-различна ситуацията, тъй като става въпрос за строители на Балкански поток, които по принцип са в изолация, те са в карантина в момента, а и контактите са им силно ограничени. Така че всичко, което установихме от 120 изследвани случая, това са първоначалния положителен и още 5 негови контактни. Те са отделени в, там, където живеят в фургони, под наблюдение са, нямаме нови случаи. Нямаме нови случаи и от всички, които са били в същия полет от Москва до София. Така че и там е овладяно огнището, просто ще се изчакат инкубационния период, за да сме сигурни, че няма да има нови случаи. Втория въпрос не разбрах. За водата. Вижте, това е акцента на това, което казваме. Не е нормално да очаквате, че или спасител, или организатор на плаж, или полицай ще стои след вас и ще ви казва пазете разстояние. Ако човек не се пази сам, няма кой да го пази. Така че нашата роля е там, където е организирано, в заведения, в закрити пространства, на плажа, да го има това отстояние. Оттам нататък, сега ако ме питате конкретно, водата, особено морската вода, не е добра среда за развитие на вируса и оттам няма да го получите, но при контакта с други хора, разбира се, това е възможно.